Наскоро попаднахме на информационна реклама на оперативната програма Административен капацитет към Министерство на финансите. Съфинансирана от Европейския социален фонд. България е парламентарна република и общественият интерес към работата на народните представители е естествен. Мария, вече не си спомним от кога нашия парламент не изглежда по този начин, а по този. Откакто общественият интерес към работата на народните представители премина естествените си граници, Румка. Ех, колко по-приветлив изглежда парламентът от рекламата. Работата на народните представители е естествен. Какво прави Цецка Цачева пак на чело на Народното събрание? Нали народът изгони предишните депутати още миналата зима? Спокойно, Румка. Просто рекламата е малко поувехтяла и не включва новото модерно лице на парламента. Гледай нататък. Да си депутат е престижно. Чига, бе! Като знаем какъв престиж имат у нас депутатите, рекламата освен поувехтяла е и доста понапудрена. Моля за ред в залата! Моля за ред в залата! Да си депутат е престижно, но едновременно с това си обект на постоянни съмнения, критики, неизпълнени очаквания за бързи резултати и промени. Това безспорно е така, но също си обект на гонения. На дъжд от домати и на шумно изразено неуважение. Пропадиха ни децата! Децата ми пропадиха! Но да се върнем към лежерния тон на рекламата. Там животът е спокоен и прекрасен. Логичният отговор на избранниците е стремеж към максимална прозрачност, да побере всички желаещи да наблюдават работата им пряко. Уви, и прозрачността не е най-характерната черта на нито един български парламент, в това число и на последния. Разбира се, че е предложение на Движението за права и свободи. Трудно ми е в момента да кажа, кой за първи път е споменал това име. Кажете истината. Айде бе! Искате да излъжа. Въпросът за това, кой е номинирал господин Делян Пеевски, е изчерпан с отговора на господин Пламен Орешарски. Изобщо тази информационна кампания прилича по-скоро на художествена разработка, отколкото на нещо практично и актуално. Така, основните опасения, че най-важните правила за управлението на страната се взимат на тъмно, отпадат. Не сигурно. Румка, дано само от Европейската комисия не видят рекламата на програмата, която са финансирали, че ще си поискат парите по фонда обратно. А ако им предложим по-реалистичен клип, най-много да си поискат обратно членството. България е парламентарна република и общественият интерес към работата на народните представители е естествен. Да си депутат е престижно. Но едновременно с това си обект на постоянни съмнения, критики, неизпълнени очаквания за бързи резултати и промени. Логичният отговор на избранниците е стремеж към максимална прозрачност.